Клуб по водна топка Ботев Враца отпадна от битката за титлата при 13-годишните. Финалната шестица се състоя от 16 до 18 април в плувен комплекс Приморски във Варна. Отборът на КПС Варна, който беше и домакин на шестицата, продължи напред с 5 победи от 5 мача, следван от Комодор с 4 победи от 5 срещи и Арена Бургас с 3 победи. Очакванията бяхме да успеем да се класираме, за съжаление не успяхме. Може би малко късмет не ни достигна, защото децата супер добре се справиха с това, което им бях казал. Успяваха да направят своите ситуации и не успяха да ги завършат. За съжаление, това ни спъна по пътя за финалната четворка и не успяхме да се класираме. Въпреки това, подготовката за финалната шестица при 15-годишните продължава. Сега следва една усилена подготовка за предстоящата шестица. Част от тези деца, знаете, участват и на 15-годишни. Така че в никакъв случай не спираме или не сме се разочаровали. Даже напротив, децата са още по-нахъсани и с още по-големо желание продължават тренировките и тренировъчния процес. Имат желание, нали, да се доказват и да показват, че мястото им не е пети в България, а по-напред. Но на този етап се класираме пети. Отборът ни не успя да се класира напред заради минимална загуба от отбора на Левски София с 13 на 17. Все пак врачани отстраниха Славия в битката за петото място с 9 на 8. Според Левичков, късметът е изостави отборът ни в труден момент. За съжаление ни достигна малко късмет. Доза късмет, ударите не влизаха, гради много. И това е може би главната причина, поради която не успяхме да отстрелим на Левски и те се класират. Децата доста добре се справиха. Аз лично съм много доволен от тях, както и техните родители, които бяха там и успяха да гледат от разни прозорчета и кой където успял отвънка, защото, нали, мерките още не позволяват публика. Дори 1%. Само треньори бяхме и само състезатели. Може би и това не изиграва още сега, защото подкрепата на публиката е доста важна, особено за тази възраст. Финалната шестица при 15-годишните предстои да се проведе на 16 май в столичния комплекс Диана Батлер.